социалистас и демократас, по 2 минутос, ел сеньор Вигенин. Уважаеми господин председател, уважаема госпожо Аштън, колеги, доволен съм, че темата за Нагорно Карабах намери място в днешното заседание на Европарламента. Много от нас са загрижени за нарастващото напрежение между Армения и Азербайджан и в никакъв случай не бихме искали да се окажем отново в ситуацията да вървим след събитията в Южен Кавказ. Ако Европейският съюз иска стабилност в съседните региони, трябва да действа сега. Но успехът на срещата в Казан трябва да ни послужи като сигнал, че Минската група може би е на път да изчерпи възможностите си. Искам да подчертая обаче, че основната отговорност за разрешаването на конфликта е на лидерите на двете страни. Нека бъде ясно, ние не можем да толерираме нито безкрайното протакане на преговорите, нито заплахите за бързо военно решение. Призоваваме към сдържаност и отговорно отношение. Лидерите на Армения и Азербайджан трябва добре да помислят как ще ги запомни историята, като хората, които донесли дълготраен мир и просперитет в Южен Кавказ, или като президентите, довели до смърт и страдания. Групата на социалистите и демократите изрази своето задоволство, че в ревизираната европейска политика на съседство се споменават изрично така наречените замразени конфликти и разчитаме чрез тази политика да бъде насърчено целенасочено сътрудничеството не само между съответните страни и Брюксел, но и между самите страни. Подкрепата за мерките за създаване на доверие трябва да имат особен приоритет, що се отнася до Азербайджан и Армения. Не мога да не спомена, че Европейският парламент дава своя принос за засилване на политическите контакти между двете страни. Представителите на Армения и Азербайджан участват активно в работата на създадената в началото на май парламентарна асамблея на източното партньорство. Представители на двете страни се председателстват заедно една от важните работни групи на асамблеята. Вярвам, че възможността парламентаристите на Европейския съюз и на съседите от изток да работят заедно в тази многостранна среда ще допринесе за осъзнаването на простия факт, че сътрудничеството е пътят за по-добър живот на народите. Разчитам полското председателство със срещата във Варшава, срещата на високо равнище, да даде своя принос въпросът за замразените конфликти да мине по-високо в дневния ред на източното партньорство. Благодаря.